Привет на всички! Здравейте в това импровизирано видео, което исках да поставя в момента в YouTube канала, просто защото в Discord групата само да намалим музичката, така, в Discord групата се зададе един много приятен въпрос в интерес на истината от Илянчо, а именно един въпрос: при толкова конфлуенси на различни нива, кое има по-голяма тежест и кое се гледа най-много статистически? Или в такъв момент просто търгуваш всичките с риск менеджмент, такъв все едно отваряш една позиция. Сега, той частично си е отговорил правилно на въпроса, но тази част е по-скоро следствие, така да се каже, че да, всяко едно от тези нива, всяко едно от тези конфлуенси може да бъде изтрейдено на локалният принцип и да се вземе трейд, който не е с цел, така да се каже, обращалка в случая, защото в повечето случаи, когато цената пада, гледаме съпортите. Рядко хора гледат резисти, за да добавят в позициите си и чак се сещат в това нещо, когато трендът вече стане изключително очевиден, така да се каже. Което може да е грешка, защото добавянето в такава позиция може да направи така, че ентрито ни да не е на точните места, но както и да е. Сега ще покрием малко по-в детайли в отговор на този въпрос. Сега аз първоначално съм написал няколко неща, които в TradingView съм си ги подготвил като сценарий, така да се каже, за да не отпращи това видео 40-50 минути и така нататък. Затова директно да се хвърляме. Сега, тъй като нещата, които съм ги описал тук, са общо взето описани и тук, почваме от сегашният момент, тъй като малко повече статистика и малко повече данни съм дал. Така, сега, първото нещо, което в отговор на кои съпорти са по-важни от другите, как когато имаме 3, 4, 5 вида съпорти, и то не просто съпорти, ами конфлуенси, които са се създали, кой конфлуенс стак ще е по-адекватен от следващия. И едното нещо, което съм казал, с времето разбрах, че конфлуенс е страхотно явление, но ти трябва и контекст. Иначе стои малко голо. И първия път, в който го научих този урок, беше при тренд change преди доста години. В смисъл такъв, това беше, мисля, че в предният bull market, само тези EMA за момента да ги махна, в предният bull market, в който имахме ситуация за тренд continuation, имаме uptrend, всичко прекрасно, и много тежък конфлуенс между Golden Pocket, тогава не знаех за Fair Value гяповете и така нататък, между Golden Pocket, Anchored VWAP и още може би 4-5, говорим много сериозен конфлуенс, който попадаше на трендлайн саппорта. И си казах, супер, това е яко, действам предварително, алармата е зададена директно още на самата зона, влизайки в зоната, директно limit order, защото искам да влеза по правилния начин с по-малко плащането на по-малко такси, limit order и какво се случва? Цената идва, застоява се буквално за около 5 минути и после пада като нож през масло през всичките тези прекрасни конфлуенси. И тогава си спомних, защото по това време се обучавах в Chart Champions, тогава си спомних едно нещо и то беше много тежко псуване в нас. Много тежко псуване, много така объркани настроения от рода на добре бе, аджеба, за какво ми е този технически анализ, дето 6 часа съм се изгубил да ги намеря тези неща, да ги видя, да ги направя, да ги изтаковам, да ги сложа на чарта в различните сетъпи, при положение, че в момента, в който дойде тая зона, ние имаме 95 неща, които би трябвало да са важни, в следващия момент ние падаме през такова. Как да им доверя в следващия път, когато дойде подобна територия, когато дойде подобна зона? И това е основната разлика, която с времето, нали, разбрах, и това е контекст. Тогава аз съм бил добър, средно, така бих казал. Тогава съм бил decent, достатъчно добър в откриването на нива, но не и в създаването на контекст. Така че конфлуенс създаването не е сложно събитие и човек може да го направи един месец-два да научи основите на една голяма част от нещата и вече може да почне да вади линии. И ваденето на тия линии, изведнъж линиите се съчетават. Това съчетание, още казано confluence на английски, това съчетание е нещо, което гоним. Обаче, без контекст стои малко голо. Така че, каква е логика, нали, идеята в случая, каква е логиката на съответните конфлуенси, които сме намерили? Смисъл такъв, ние ако имаме някаква дадена концепция, да кажем в случая, намерили сме ситуация, в която имаме паралелен канал, който паралелен канал се хваща успоредно с... Дайте нещо. Айде ще кажем примерно 786.
Или в случая, нека да видим един вариант. Ето тук мисля, че е даже много приятен такъв вариант. Ще сложим Golden Pocket. Защото Golden Pocket-а, първоначално, идва в низините точно на този паралелен канал, който толкова базово сме сложили. Идва точно тук, а всъщност какво става? Посещаваме низините, стоп-лосваме всички, които очакват този тренд да сработи, след което завъртаме нагоре. И защо такова нещо се случва? Контекст. Така. Сега, това е много плитък отговор, нали, да се каже контекст. Браво, честитка, GG, like and subscribe, продължайте нататък. Но как се изгражда Confluence? Това е нещо, което, нали, след малко ще отговорим. Продължаваме нататък. Дали имаш ситуация, в която концептуално взимащи се съпорт зони си съвпадат или взаимно допълващи се само такива? С две думи, дали мейджор, основни концепции се препокриват логически и от към зона, само секунда, че ми се пребаха нещата, така, дали логически от към дадена конкретна територия Confluence, или само допълващи такива от типа на TPO, клъстъри, волюм, и това нарочно го казвам като комплиментиращи, просто защото волюмът, open interest, делтата, целият footprint chart и така нататък, може да предостави на моменти доста конфликтни данни. В смисъл такъв, трябва вече човек да има изграден контекст, да има изброени сетъпи и атакувайки съответния сетъп да наблюдава и да си задава въпроса, успяваме ли да направим нужното, за да ми се осъществи сетъпа. Ако сетъпа е за обращалка, питаме, волюма, делтата, open interest достатъчно добър ли е, адекватно формиращ ли е, или остава кухини и дупки тип swing failure pattern, fair value гяпове, слабости в uptrend, в случая ето uptrend нагоре с нови лонгове, с нарастване на open interest. Това изглежда ли като здравословен 5 минутен в случая, здравословен тренд нагоре? Ние не можем да фърлиме над 500 биткоина при положение, че се знаем, и ако не вярвате, може да го проследите през идните седмици и така нататък, в моментите, в които дойде Ню Йорк сесията или някоя сесия, където има повече волюм, как лесно, сравнително лесно, преминаваме над 1000-2000 обем. Така че в ситуация, в която имаме 200, 300 и то делта, която е толкова 50-50, един път е негативна, един път е положителна, един път е негативна и така, въпреки че се набиват лонгове, какво доверие можем да имаме в този аптренд? В един момент даже лонговете изчезват, open interest пада в trend continuation. Така, това нещо атакува ли под този флаг територия, която ние сме обозначили като важна? Така че тук вече започваме да изграждаме локалният контекст на нещата. Но за да изградим локалния контекст, ето го въпрос, аз го казах, имаме ли зони, които тук намираме като важни? Ни трябва генералният. А генералният не е просто система от линии така изчаткани конфлуенси, както примерно, ето тук просто на вчерашният лайвстрим вътре за групата, изградихме малко анализи, понеже дъмпа се случваше и трябваше бързо да го направим. Един бърз анализ от няколко стака, много от нещата са изтрити, просто защото няма нужда да седат на чарта да ни демонстрират колко 50 000 неща има на територията 94К, следващата е 90К и 500 и следващата 86-750 иш територия. Идеята е, че имаме 3 сапорта. Как да знаем кой е сега най-важният? Истината е, че не знаем. Няма как да знаем, няма как да имаме доверие, но можем да подходим систематично към всеки един от тях. И сега, за да не губим повече време на това, контекст за генериране на няколко варианта. Почваме сега, това понеже се опитвам отговорът на този въпрос да го дам по два начина. Илянчо е доста напреднал трейдър, който разбира от техническият анализ, разбира от генерирането на анализ и разбира от тези основи, които са. Но в същия момент това видео може да се гледа в последствие от някой, който е по-нов в цялата идея. Затова почваме последният начин. Първо, минаваме през генерирането на няколко варианта. Генерираме няколко варианта, започвайки от големия таймфрейм, движейки надолу, бидейки наясно и помнейки или записвайки си някъде по някакъв начин, примерно като сложиме дадена конкретна линия, можем да си кажем това нещо е в случая 4 часов high time frame SR flip.
Записвайки си ги по този начин, после като отидем на 5-минутния и тръгнем да търсим вече хубавото entry, къде да влезем на удобно място, къде инвалидацията да ни е близко и така нататък, ще знаем съответната линия, която гледаме, това важна линия ли е, голяма ли е. Защото, примерно, тези high time frame зони, особено point в контролите и така нататък, това са територии, които не е задължително, красиво е, но не е задължително да бъдат тествани точно до стотинката. Това е територия, а заради това, в интерес на истината, горе-долу, хоризонталните support и resistance флипове, които са ми на моя чарт, съм спрял да ги чертая с линии, а започнах да ги чертая по този начин с територия. И точно този елемент е едно от нещата, които ми помогна тук да съм наясно, че може да имаме някакъв паралелен канал, но примерно, какво знаем за паралелните канали? Паралелните канали са също като триъгълниците, като всички геометрични структури. Те са изключително субективни. Един човек може да види един канал, друг човек втори канал, 10 човека може да видят 10 различни канала. В повечето случаи ние като трейдери искаме да се движим с инерцията, с моментума. Каква инерция може да се създаде при положение, че имаме 10 човека, виждайки 10 различни неща и няма консенсус между тях? Така че, знайки, че паралелният канал има този вграден недостатък, значи имаме едно на ум и паралелния канал можем да го сложим в категория комплиментиращи, трето ниво, четвърто ниво, ако се уважи един вид, то дава зона, която обаче ние трябва да видим, че искаме да я защитаваме. След като видим реакцията, съдим реакцията дали има нещо оптимистично в нея и за да се затвърди оптимизмът, е вече pullback до golden pocket с падане на локална резистанс тренд линия. Примерно да кажем медианата. Бам, уважава се. Тук имаме импулсивно поведение. В случая, каквото и да значи това. Импулсивно поведение, след което това импулсивно поведение обаче завърта просто защото контекста на събитията в момента е даунтренд. Контекстът е даунтренд и ние завъртаме наново. И сега, каква е разликата между това да продължи и това да се спре? И ние си казваме, структурата тук. Ако искаме да продължим нагоре, първо трябва да почнем от макрокартината. Monthly, weekly, daily и така и да кажем. Искаме първото на първото да е bullish market структура, което значи, че трябва да имаме higher low. Окей. Контекстът за ревърсъл в случай изискващ higher low, какво още има нужда? Има нужда от още контекст. Този контекст може да дойде от Elliott Waves, този контекст може да дойде от Range to Range трейдинг. Илянчо ти няколко пъти, нали, като си идвал на вторнишките стримове, предполагам забелязал си колко често, когато това движение падне надолу и имаме волюмни територии, които оставяме. Смисъл такъв. Цялото движение може да изглежда еднотипно, но тук има повече волюм, тук има повече волюм и тук има повече волюм. И всичките тези зони имат потенциала да бъдат твоя support резист в последствие и не само това. Всичките тези зони имат потенциала да осъществят твоят, вече втора точка, нали, идвайки в случая, я правилно да видим дали спомням, да, установяване маркет структура и range to range. Така, защо казваме цялото това нещо? Защото след като сме си наумили някакъв сценарий в главата, който виждаме, че има технически причини да се осъществи, трябва да видим пазарната структура, higher low, higher high, higher low, higher high, ако имаме uptrend или lower low, lower high, lower low, lower high, ако имаме downtrend, дали се осъществява? Или има признаци и пробойни, така да се каже. Сега в случая ние сме в даунтренд. Така че основният начин, по който атакуваме е be careful, внимателно, защото това може да е продължение. Ако видим интензивно поведение, трябва да се спрем. Golden Pocket или територията Golden Pocket 786. Така. До 886 е възможно, но тогава става по-трудно. Имаше преди време едно видео, което гледах на успешен скалпър, който каза: аз си опитвам се да си сложа трейдовете и сетъпите в ранглиста. Този сетъп и този трейд какъв е? И ранглистата да ти изплюе данни А, Б, С или Д, D level, D ниво на съответния трейд, означава най-лошото, А означава най-доброто. И имаш 3 основни или 4 основни измерителя, спрямо които ти си ги избираш тези измерители, спрямо твоят опит и спрямо това, което ти е носило исторически най-много късмет. За това трябва да се записват
и успехите и паденията. Защото в един момент кажеш, Golden Pocket нам си какво си нас още не работи, не сработи. Еби умата, защо това нещо не сработи? Правиш му една дисекция и следващия момент, както ти се изрази в последствие в твоя отговор, че нали, проблема при мен е теоретично, знам много неща, инвестирах страшно много време в учене, четене, стотици часове пред чартовете и анализи. На вече минала графика, ето това по-скоро, на вече минала графика мога да направя анализ и да ти кажа, нали, както е в твоя пример, защо дадено нещо е сработило. Това е лесната част, защото имаме хайнсайт в наша полза. Обаче, това е изключително важно, защото ще си кажеш, ти като можеш да го обясниш за какво е сработило, ако му изнамериш контекста, веднага записваш този контекст, защото контекста от събитията какво да представлява. Тренда какъв е бил, пазарната структура каква е била, генералната структура каква е била, имало ли е хубав волюмен профил на големия таймфрейм цялото това нещо. Дори ако трябва контекста си го осланяш на генералния сентимент, настроение на хората какъв е бил. Контекстът ти може да представлява примерно S&P-то, NASDAQ какво са правили в тези моменти. Въпросът е да не е нещо обвързано с конкретен технически елемент, който ти изплюва дадена линия, а обвързано с пазарна структура, с настроения, с тренд, с Support Resistance Flip. И тези са, това е така да се каже, тези основните работи. Тренда е импулсивен или тренда е с корективен характер. Пак е тренд. Волюма хубав ли е? Тегав ли е бил? Те работи като си ги записваш, като ги такова, защото не могат да се помнят, 2 месеца да мина и се забравят. Миналия bear market и bull market транзишъна към bear market не го помня по никакъв начин детайлно. И това ми е голямата грешка, защото не си записвах особено. Но тогава вече бяха почнали YouTube стримовете вторнишките, така че от една страна май съм си записвал. Просто все още не си преглеждам 6-часовите стримове от преди 3 години. И така. Така че, тук си казваме, първият вариант е Golden Pocket 786, ако сработи. И за да сработи ревърсъл, се обръщаме към тези primary моментите. Основните моменти, които са. Основните моменти, нали, после... то сега ще ги кажа, всъщност и на тази тема сме. Range to range point of control. Това, което бях тръгнал да казвам, спомняш си на вторнишки стримове, доста често като гледаме дадените движения, че имаме волюм в низините, имаме волюм тук, имаме волюм и тук. Най-вероятно ще стане разделение между range номер 1, range номер 2, range номер 3. Окей, контекстът е, ако искаме ревърсъл, най-ниската точка, в която бихме искали импулсивно да реагираме, представлява девиационната зона, потенциално формиращият се финален рейндж в низините. Така че моментално трябва да видим къде му е point of control на това нещо. Point of control ваха вала. Цялата тази вече територия около нея изграждаш конфлуенса за примерно Golden Pocket, ако падне примерно толкова ниско или нещо такова. 786 в повечето случаи ще дойде тук. 886. 886 в по-голяма част от случаите ще бъде за стоп лос, а не е толкова да те ориентира къде под кое ниво сложиш стоп лоса, не толкова да, нали, за самият ревърсъл, но знаеш вече контекстово. Чарта се движи от рейндж в рейндж, ти имаш разбивка на 3 рейнджа. Ако получим акцептанс в низините, трейда става, варианта за трейд става от грейд А, от, нали, шестица, пада на петица или на четворка и трябва да си ги, и ако искаш, нали, да имаш консистентност, единият вариант е да си ги систематизираш по този начин, за да можеш на всеки път ти да имаш шаблон, по който да си задаш въпроса: харесват ли ми обстоятелствата, за да се джойна в пазара в момента? Ако примерно обстоятелствата казват по-дълбока е корекцията от обикновено, поставя equal lows, обаче пък имаме положителни конфликтни данни от двете страни идват, и ти си кажеш, това ми принципно бе петица, 4,5, нещо е такова му давам като оценка в случая. Казал съм си, под петица няма да участвам. Ако ще от тук да изпращим до 170-100 хиляди, няма да участвам от тези низини. Така. Така че това е единият начин, по който ти имаш няколко територии, отдолу също има някой, и затова почваш, нали, както си направил на твой скриншот, от големия таймфрейм, защото идваме първо в съответната. В повечето, между другото, high таймфрейм територии и confluence от сапорти ще дадат някаква реакция, затова в самото начало казах, че ти реално погледнато частично си отговорил на въпроса, защото нали, в случая казваш,
или в такъв момент просто търгуваш всичките с риск менеджмент. Такъв какъвто се отваряш една позиция. И сега, извинявам се за белия екран в случая, ако някой е видял, е свикнал сега на черното. Ето примерно ситуацията, която е в момента. Ти си видял си Fair Value Gap, тук видял си Point of Control, Golden Pocket, изтеглил си го, Point of Control, Golden Pocket също, точно така си ги написал. И си казваш, това е сега територията, която участвам. Обаче, дали точно в секундата, в която отидем, или ще почнем да правим низините, отговор на този въпрос няма как да ти се даде на големия таймфрейм. Големия таймфрейм ти дава генералните 3 територии. Така, сега ти трябва да си зададеш въпроса. Контекст пак, тези 3 конкретни територии, какво са нещото, което ми показват? Едното, примерно, както може да се предполагам досетиш, е с Anchored VWAP. Той отива на, само да видим на коя позиция съм го сложил него. Anchored VWAP като реакционен конфлуенс. Той ти дава конфлуенс за събитията, но в повечето случаи е просто за него може да съдиш за случай може да съдиш спрямо реакцията. И сега ситуацията е следната. Ако имаш Elliott Wave анализ, още един от по-праймари методите, ако имаш всичките тези нива, слагаш един Anchored VWAP от низините и гледаш тук, че е пробит. Слагаш един Anchored VWAP от момента, в който реално погледнато започваме целият uptrend. Може да е този и може да е този. Честно казано, предния по-ми харесва. Това е просто пример, само да го преместя, да си го върна обратно, където беше. Така, виждаме, че в този момент Anchored VWAP не е достигнат. В следващия тук от низините е достигнат. Значи цялата тази територия спрямо локален контекст за Golden Pocket. Защо е закачен за тия хайове, а не за тия хайове? Контекстът идва от Elliott Waves, защото желовите вълни в случая намекнаха, че това нещо представлява Expanded Flat, а не пета вълна тук. Това са 3 вълни. Няма хубава петовълнова структура в края и има тътътътътът. Но, нали, все пак, нека да държим обяснението в общи линии. Общите линии, само ето си ги бях записал, установяваш маркет структурата и range to range, защото знаеш, че пазарите се движат от range до range. По тази причина съм сложил range to range point of control като един от най-силните елементи. Така че ти, ако имаш създадена ситуация, в която конфлуенс от събития, които гледаш, имаш 3 зони, зоната, която има previous range point of control, за контекста ти, че от съответният рейндж се опитваме да паднем, в стар такъв. Сега, леката скоба тук е таймфрейм. Не можеш да гледаш смисъл и да съдиш за ние падаме от това голямо нещо. Най-важният е тук. Point of control. Сега виждаме, че има реакция. Точно от този point of control, между другото. Но това е, защото това е единствената територия и защото имаме също така point of control, само да видите. Хоп. На цялото това събитие сме също около point of control. Обаче ние какво си казахме? Point of control на макро таймфрейма не е ниво, което да очакваме да се хитне до стотинката. Очакваме да е зона и територия. Така че ти контекстът ти в случая. В point of control съм. Point of control на целият рейндж, в който сме. Point of control не е място за отваряне на позиции, това е място за take profit. Take profit ли? Чакай сега. Take profit на кой? Take profit на шортовете. В случая. Take profit, щом е на шортовете, значи реакционната вълна би следвало да отиде нагоре, но уважението да не е до стотинката. Значи в тази конкретна територия за момента ще гледам като по-силна и по-важна, отколкото примерно следващите отдолу или отколкото примерно тези отгоре. Защото ако измериме, ето така сега примерно, нека преди движението да се е случило, ето имаме големия дъмп, който е станал. Големия дъмп къде ни е върнал? В първият волюмен джоб. Значи, какво сме направили? Range to range. Така, имаме range to range, създаваме рейнджа, коя е следващата територия? Point of control. Щом първата по-малка е направила толкова съществена реакция, че системно сме уважили, предполагам втората няма просто да паднем като нож през масло, за да отидем до най-долната на 786, а първо ще хванем тук. Междинните зони, в които попадаме, те са свързани вече с други измерители, но тъй като Range to Range Point of Control е нещото, което е, само че това понеже с тези текстове, трябва да ти мисля, че на Daily Time, не. Айде, раздвижваме ги малко, че се гличва TradingView по този начин, тъй като
range to range сработва много по-добре, колкото примерно една тренд линия или нещо такова. Него го слагам на първо място, като един от най-силните елементи. Затова контекст, range to range, market structure. За таймфрейма си кажеш, сега съм на 4 часов таймфрейм, значи ходим от 4 часови рейнджове. От тук до тук до тук с междинна стъпка тук, която в този конкретен случай я взимаме като важна, защото голям рейндж от преди това, основно целият ни волюм е тук и сега следващия контекст продължава. Ние да сме се изляли толкова много в цена с тренд надолу, който обаче са застъпващи се вълни, следим следното. Ако искаме и формираме следващия сценарий, ако искаме да имаме continuation, продължение надолу, трябва да спрем да застъпваме вълните. Ако не спрем да ги застъпваме, значи цялото поведение надолу, докъдето и да ни отнесем, ще бъде заплашено с бърза обращалка. Щом докъдето и да ни донесе бъде заплашено по този начин заради ефекта на вълните, които имаме, това означава, че наистина по твоя шаблон може всеки един сапорт да ти даде отговор, този отговор да е временен и затова казвам, че си отговорил на въпроса частично. Че реално идва дадената територия и ти трябва да си отговориш сега на следващото. Искаш ли изобщо да участваш в даденото движение? Аз това редовно го казвам и на вторнишки и на вътрешните стримове вече. Пичове, няма никакво състезание да трябва да хванеш абсолютните низини. На теб ти трябва high probability трейда. Зоната, ако се чудиш дали би сработила, изчакай за реакция. Влезни в последствие на ретеста. Скивай за какво говорим. Значи имаш ситуация, в която става мега хипер трипер дъмп, в който немалка част от случаите имаме V-образно възстановяване и цената повече не влиза. Корона дъмпа беше по подобен начин. Но в сегашното обстоятелство имаме тест на низините. Така, това е големият въпрос. И въпросът е, имаме изливане и ти искаш лонг. Така, обаче дали това е правилният момент за лонг? Ще изчакам да видя. Факт не трябваше да чакам. Или, добре, че изчаках. Това са двете неща, които може да се случат респективно. Важният въпрос към теб лично като трейдър е, искаш ли да вземеш толкова рисково място, като апсайда е ти да лонгнеш низините. Даунсайд е, че даунтренда просто ще продължи и ти си на Dead Cat Bounce, примерно, хващаш. И един вид портфолиото ти отива перманентно надолу. Втория вариант е спокойствие и patience, за когато дойде ретеста, може да отнеме дни и седмици. В случая, първия дъмп е станал около 10 октомври, точно седмица по-късно. 7 дена по-късно е дошъл ретеста на низините. Така, в тези моменти си кажеш, търпението може да ми даде high probability trade, но може и да ме остави. Съгласен ли съм с това? Ако ме остави, аз да видя булиш настроение в последствие и тогава да яхна тренда. Така че от тази конкретна мисъл, по този конкретен прочит се казва следното. Тези съпорти, които ти си ги начертал, вършат работата единствено на територията, в която ти да знаеш как да си модулираш емоциите, не толкова колкото да яхнеш съответния трейд. Вече на ниския таймфрейм, ако е 5 минутен таймфрейм, не като да не се случват същите неща. Скивай колко пъти сме тествали тук низините, преди да се получи някаква реакция. Още първата имаме височини, equal lows. Тук бяхме на, мисля, че това 14, това е вчера, само секунда, петък. Да, на петъчен един следобеден стрим бях пуснал. Извънреден такъв за пичовете, защото можеше да се излеем още надолу. И си казахме, много причини има да се излеем, но за да участваме в лонг, ни трябва Market Structure Change. Така, Market Structure Change, High, Lower Highs, се тренд линия, така, Equal Lows. Тук буквално сърбеше абсолютно всички да участват в шорт, защото изглеждаше, че сякаш ще се излее. Защо ще шортиш в сапорта? И ти си казваш, както това е същото като 4-часовите и дневните. Сега на теб това може да ти е супер ясно и пределно ясно в тези моменти, обаче защо не си хванал тези лонгове? Защо тук не си лонгнал? Защото не ни е интересувало да се дуем и да се фукаме после в Twitter или където и да било, как си лонгнал абсолютните низини. Защото после това, което се случва, е ретеста. И ретеста
тук вече идваш на Fair Value Gap Golden Pocket и най-вероятно го виждаш това нещо очевидно. Fair Value Gap на Golden Pocket 5 минутен, но тук вече имаме и Market Structure Change. Имаме застъпване на, нека да го видим за секунда, имаме целият тренд надолу. Единственият support резист сериозен е в тая територия. Ние бием локалните хайове и връщаме, по контекста описан от по-рано, връщаме в територията на рейнджа в низините. Скива и това остава рейнджа по височините. Значи на този етап рейнджа по височините дори можеш да го разделиш на няколко зони. Първата си зона и втората важна зона. И в този момент, от преди малко какво казахме, ако искаме обращалка, трябва да има Market Structure Change, Trendline Break и Golden Pocket с Fair Value Gap. Тук вече Risk to Reward е хубав и както ти каза, ако Risk to Reward е хубав, можеш да си позволиш и вече в този момент гледаш конфлуенсите. Сега, от тук случката е Range to Range, Range to Range, Rejection от долния, Acceptance в горния и единственото над нас е свободно небе. Така че от този момент нататък трябва да демонстрираме сила. Така. Или хоп, това са двата наши основни рейнджа. Така че, като видиш, че сила няма и малко по малко движението пада, веднага свичваш и си казваш Range to Range. Панахме височините, сега трябва да тестваме низините. И rejection или acceptance в долния. Къде би бил rejection? Значи сега в момента, какво ще ми трябва да видя rejection? Point of control. Ще действаме на point of control до point of control. Във височините сме били до тук, нали, хоризонталния range. Само да фана правилния инструмент. Така. Във височините сме хоп, point of control до point of control. И този point of control си дава реакцията и ти вече джъджваш спрямо тази реакция. Ако си влезнал тук в лонг, в случая, как сега ще фанеш тези низини да не те пребът? Така, контекста от предните събития. Непрекъснато пердашим по lower lows. Така че, rejection от point of control, ако не успеем да вземем support resistance флипа между двете територии, е тегаво. Но това е ever progressing. В смисъл, в ето този момент тук ти няма как да знаеш това ще сработи или няма да сработи. Това обаче, което можеш да знаеш е, това ми е take profit зона. Защото е критична. Или стане, или нема стане. Значи take profit, зациментираш си печалби и като падне вече тренд линията спрямо локалните структури, грейдваш ги. От макроструктурите към локалните. Локалните структури, всичко, което знаеш за range to range трейдинг. Тренд, който се опитва нагоре, пада му тренд линията в резистите на финалния рейндж, значи опита за атака на височините може да мине през acceptance или през rejection и в двата случая точно support resistance флипа между двете зони ти е take profit за потенциалния шорт. Ако изпердаши от този момент нагоре, ти си в стоп лос и просто си кажеш, окей, явно избързах. Чакам за следваща стъпка. Никой от обясненията и най-вероятно и така нататък в това видео, първо не са financial advice, това е, надявам се вече е до болка ясно от тези моменти, но второто е, че никой дори от тези поведения не гарантира успешен трейд, но дига процентите успеваемост. Така че в последствие вече като завърти това, му теглиш една майна и да му кажеш пичка му лели, неявно няма да правиме такова, защото имаме вече point of control до point of control. Теоретично следващото, което трябва да направим е point of control на този рейндж. Да видим докъде сме стигнали. Point of control, ваха, те са близо, така че това може да си го кажеш като confluence в тая територия. Хоп, и в момента сме стигнали до нея. Така, значи на този етап какво сме направили? Върнали сме обратно, зациментирали сме сапорта. Сега, трябва да видим сила в катеренето нагоре, иначе тестваме новият point of control тук в низините. Новият point of control би бил хоп-хоп. Така, значи, pullback до 95к. Така, имаме ли импулсивна структура? Какъв ден от седмица са? Събота и неделя. Point of control, ако във време, в което, примерно, борсите не са отворено, рязко дъмпнем до point of control, ми ще очакваме реакция от него. Ако не стане реакция от него, грешен трейд, не сме сложили много пари и така. Искам да го кажа, че реално много трудно можеш да хванеш ситуация, в която да ти излезе някакво 100%. Всичко е вероятно си няма 100% в момента.
който да ти каже, давай скачай, са ти е случката. На този етап просто, едно от нещата, нали, за да можем да го фокусираме цялото това нещо и да отидем към финалната фаза на това видео, е следното. Контекст генерира няколко варианта. Установяваме маркет структура, range, което го показахме. Mid или local trend се намираме. Trend following, the trend is your friend. Пробив на тренд линията, until the end. Грейдване на твоите позиции в случая и основното нещо, което шестата точка в случая, основното нещо, което според мен ти пречи, което и на мен ми пречи в една немалка част от случаите, е това, че... не искам да прозвучи грешно, затова моля ви се, четете между редовете в случая, нали. Това, че знаем много. Това, че знаем много, обаче води до паралиси, защото във всеки един момент, както ти се изрази, можеш да видиш по старите данни битката, която се е водила, но трудно можеш да прецениш каква битка е в момента, защото 50 000 сценария са ти в главата. Сега това дали е битка за point of control, битка за swing failure pattern, битка за acceptance, битка между лонгове и шортове, събота и неделя без волюм, дали това е вече началото на downtrend, на mid-range, на uptrend, reversal, Elliott Wave гледни и просто откачаш. И това те води до анализис паралисис. И е възможно това да е една от причините, заради която не можеш да поставиш адекватна оценка на съответния трейд. Затова теглиш една майната му начарта какво прави от този конкретен момент. Тук и да изпращим да ти кам до 150 000, какво мисли, че няма да има хубави полбеци, в които да са участвали. И участието ще е също толкова доходно, защото при атака на съседни зони ние пак локално първо трябва да взимаме профити, да се окаже тежката обращалка тук да се получи. Така че се тая. Малко повече спокойствие, ако си взел от низините, но нали да, това е борбата и това е битката. И ситуацията ти е следната в случая. Върни се назад във времето. Не си се фалирал, де се вика все още, щом си в света на трейдинга. Виж и анализирай контекста от събитията спрямо тренд рейндж, всичките тези неща, и сега набързо тези, които ще ги прочетем и ще ги видим. Анализирай ги да видиш в кои моменти си бил успешен. В какъв контекст? Uptrend, range-bound, downtrend. В какъв етап, примерно от булмаркета, как са били конвенционалните пазари, маркет структурата каква е била, на големия таймфрейм. И си кажеш така, в хоризонтален рейндж, пример ще ти дам с моят начин, по който действам, много успешно при мене действат, съм забелязал, първите движения, първите респонси. Първо посещение на point of control. Автоматичен отговор и създаването на потенциален хоризонтален рейндж. Имаш uptrenda, който дава автоматичен отговор до някоя волюмна територия. Седиш и дебнеш. Коя от създалите се волюмни територии? Коя от трите? Ще сложим малко Elliott Wave. Elliott Wave ще каже в четвърта вълна ли сме, генерална корекция ли сме, един Anchored VWAP, който комплиментира Elliott Wave анализа в случая. Ако видим, че вече VWAP-а е пробит генерално, значи може би не е правилно да го сложа тук първа, втора, трета, ами най-вероятно сме първа, втора, трета, четвърта, пета. До четвърта, максимум тук в низините, ще е зоната, в която съм се фокусирал да наблюдавам, въпреки че има конфлуенси тук, въпреки че има конфлуенси тук. Така. Съсредоточавайки се върху примерно 4-5 неща да видиш дали ти дават резултата. Както казах, автоматичният отговор създава потенциала за хоризонтален рейндж, което значи от този момент нататък аз знам, атакуваме ли височините, освен ако не е с мега импулсивен тренд, знам тук да го духат лонговете, въобще никакво намерение нямам да купувам тук, а само почвам да наблюдавам всичко, което знам за swing failure патърните и failed auction-ите. И ако имаш търпението повече, при влизане обратно във ваха, при падане на тренд линията, която ни закарва нагоре, хоп, знаеме, това е първото движение, първия swing failure, първият rejection от continuation, не го имам да го яхна. Не рейндж, който се е образувал 56 пъти, тогава е сложно да се хване кое ще е swing failure pattern, кой ще сработи. Първите point of control или първите naked point of control или първите swing failure патърни и така нататък. Докато рейнджа не започне докато не си изгради първите 3 вълни. Просто от Elliott Wave гледна точка. Първа вълна, втора вълна, трета вълна, искам да кажа ABC.
И от него момент нататък започваме да гледаме и да наблюдаваме вече на локален таймфрейм съответният uptrend или downtrend като изолирано събитие по същия начин. Така че не се фокусирай върху 900-те работи да се опитваш да участваш на всички бойни полета, ами виж кое е било най-успешно за теб и еби мамата на всичко останало. Ако най-успешното нещо, пример пак го дам с мен, ако най-успешното нещо в историята е било да шортваш upтренда за теб, както примерно за мен, много по-лесно открием шортове, отколкото лонгове. Лонговете са ми просто на моменти кенеф тотален. Днеска имам един адекватен на Zcash и то защото е в ебахт и аутсизъна той, дето е и не е особено сложно. Така. Но иначе лонговете са ми пълна скръп. И аз съм си се настроил така. Не ми трябват лонгове. Държиш си актива, цената му расте, за чихо и тия лонг. За аучност. Аха, добре. Значи, фокусирал съм се от години насам да идентифицирам шортове. Таргетирай си дадена, специализирай се в дадена насока. Тъй като ти сега в момента седиш като, според мен лично не се познаваме, но се седи като General Trader. А General Trader is a master of none. Нали? Не си мастър в нито една сфера, но си добър във всички. Но добър във всички те докарва до анализ с парализи, защото те казва непрекъснато трябва да правиш анализи за абсолютно всичко. Така че, за жалост, работата те първа предстои да видиш кое е носило най-много за теб. А иначе, как съм ги структурирал в случая? Вече в момента, нали, фокусиран върху една-две стратегии, иначе анализ с парализ, това искам само пример да го дам. Прогресия по следването на даден план. Пример, RSI изостря или се изправя. Ето, както сме тук. Примерно, чисто и просто. 4-часовия таймфрейм да видим дали дава някакъв конфлуенс в случая с цялото това поведение, което сме направили. 4-часовия ето тук дава. В случая. Започваме overbought, rangebound, overbought, rangebound, overbought, rangebound, overbought още веднъж, но чакайте малко. Overbought слага lower high. Не е невъзможно, това може да е просто началото на новият uptrend. Така че трябва да имаме едно на ум, че възможно е да има начало на нов uptrend. Хубаво! Щом е възможно да има начало на нов uptrend, значи в този момент на нас ни трябва rangebound в низините. Окей, rangebound в низините. Къде ми е така? Rangebound в низините. Плюс Golden Pocket 786 територията, заради гяпа, всичкото, което го говорихме. Rangebound низините, за движение височините. Майната му на всичко останало, това е твоя трейд. 4%. Така. После отиваме до резиста обаче тук. Rangebound резиста. И сега, опа, това не е добре, но е все още бавна индикация. В смисъл, ти ще разбереш, че не е добре. Е тук някъде. Което пак е файн. Може да си изтървал шорта, защото на 4 часов таймфрейм да ти се даде шорт означава, че твоят план е нещо такова в случая. 3 към 1. То пък вземе да стане. В случая 3 към 1, да. Добре, става в случая, но не би го не мога да кажа не би го посъветвал, защото тук става ясно стоп лос трябва да е по-голям. Айде така ще го кажем. Стоп лос трябва да е по-голям, за да допълни bullish market структурата. Искам да го направя по начин, по който това да не изглежда най-перфектното нещо на света. Защото в интерес на истината изглежда като най-перфектното нещо на света. Така. Но както и да е. Идеята след което е oversold отново. Добре, хубаво. Удряме, извинявам се, не отново. За първи път удряме територия в oversold. Тук леко надскачаме, демонстрирайки, че чарта е по-скоро на дейли, а не на 4 часовия. RSI е на дейли, по-скоро не на 4 часовия. Тук вече обаче няма две мнения по въпроса, oversoldваме. За първи път. Добре, тогава ние искаме това да бъде потвърждение, да дойде потвърждение за даунтренд. Защото ако uptrend е overbought rangebound, то даунтренд е oversold upper rangebound лимит. Дето е хубаво, окей. Чупваме rangebound лимита и какво се случва? Реакция моментално в тази конкретна територия. Реакцията определено не е хубава и затова не се трейди само единствено по RSI. Но дори това ти дава 1,5% реакция. Bearish market структура, swing failure pattern, който да кажем ти изчакваш да видиш, защото първия сработва локално, втория сработва локално и продължава в последствие надолу. И през всичките тези моменти ти си знаеш сега, ако сме в rangebound трябва да правим rangebound, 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 rangebound. Ако сме в downtrend трябва да правим oversold rangebound, oversold rangebound и така. Ако сме в uptrend трябва да правим overbought rangebound и така.
което значи, че тези range-bound територии са ти take profit и наблюдаване. Влизането в низините, bullish market структура все още се запазва. Окей, щом bullish market структурата се запазва, си казваме следното нещо. Ако почнат да падат резисти, аз искам да участвам в това движение. Това го изтърваш, pullback, bullish market структурата продължава и си казваш bearish market equal market structure спрямо останалите движения. Щом сме на equal highs, това може много лесно да излее надолу. Така, това лесно изливане го закачаш с серия от тренд линии и контекста за това какво трябва да видиш. И виждаш как всеки следващ път ние правим bullish market structure и RSI така и не иска изобщо да влезе в down support територии. Това е момент на страх, това е момент на чуденка, това е момент на което всеки ефект може да се възстанови. Можем да отидем в oversold от този момент, можем да отидем до range bound, има други неща на пазара, които да се видят, но ти си казваш, аз обичам тренд фоллоуинга, който се получава с RSI и примерно както при мен днес се получи за... го намеря къде беше Zcash, за Ztrash на 5 минутката беше. Ето тези рейнчета. Значи, моят лонг в момента на Zcash мисля, че беше от тук. Да, и 50. Ето от тук. Цък. Не е 5 минутка, 1 минутката. Ей го на. До тук нямаме нищо. Хоп, първия път. Движение обратно. Окей, I'm fine. Лонг, цък. Опа, проблем. Възможно е става по-голяма корекция. По-голямата корекция означава 5 минутка. Окей. 5 минутката не сме много убедителни. Възможно е да коригираме по-надолу. Най-вероятно ще ме изкара. Break even. Взел съм си профита. Си ще чакаш или излизаш генерално от трейда. Сега, аз избирам да чакам, защото нали, контекста на това е невменяем FOMO out season. Така че... Yes. Но е много възможно да сме в едно такова събитие. После да имаме реакция и гледаш реакцията как е. Аха. И примерно тренд фоллоуинг по този начин. Ето спрямо 15-минутният RSI, спрямо 15-минутният контекст, в който сме били булиш и така. В момента изпитваме характеристика на range-bound поведение. Значи всичко, което знаеш за range-boundовете. В първите движения ли сме? Автоматичен отговор в гапа. Чек. Връщате обратно в интерес на истината. В гапа горе. Чек. Значи pullback тук до две територии. Първата територия е point of control на рейнджа в низините, втората територия е Elliott Wave. Хоп, хоп, one to one. Едно към едното те праща в point of control на долното. Сега не мисля, че point of control е баш, но все пак. Добре, баш point of control е. Така че си знаем. Значи, ако реагираме от тукашният point of control, автоматичен отговор, който следва новосъздадената структура, би било нещо подобно. Така че не очакваш от реакцията нагоре нещо съществено, гледаш си реакция, RSI, контекст, може да бъде една генерална концепция. Но виж как карахме малко и Elliott Wave и оттам нататък започва да ти се изгражда контекста в главата, да знаеш какво следва, за какво гледаш. Защото очаквайки обращалка от просто VWAP 786 без контекст, може да получиш реакция, но не и да получиш обращалка и се чудиш, що цената не е захванала и не е адекватно обърната. Така, понеже аз много зверски бързо трябва да изчезвам и този отговор се проточи до 50 минути. За малко да станем кратки. Така, казваме сега. Най-силните елементи. Range to range, point of control. Първичните naked стойности, които ги покрихме. Макро, автоматичен отговор. Първото движение. Хоп, първото движение, второто движение. Golden Pocket 786. 1.13, 1.27 swing failure патърните. Elliott Wave, ABC формациите. В първите вътрешни движения, които зациментират потенциален ревърсъл и така. Първични swing failure патърни и fair value гепове, плюс съпровождащият волюм. Защото ако имаме един uptrend, който почва така изведнъж да замира, guess what's happening. Значи ти можеш да продължиш да очакваш избиване нагоре в тези случаи, но по-вероятното е да направим един лек корективен краш в случая. Наблюдаваш волюма в тези случаи. И сега, основното TPO, Clusters, Open Interest, Delta и генерално Footprint съм ги сложил комплиментиращи към контекста, към
движенията, които правим, за това трендове, маркет структура, Elliott Wave и така нататък. Е хубаво човек да има представа от тях. И нали също така, комплиментиращи, Elliott Waves. Защото при Elliott Waves има няколко сценария. Bullish сценарий, bearish сценарий и така. Реакционен конфлуенс. Това вече съм го кръстил всичките индикатори. Като цяло индикаторите. Дали ще са RSI, MACD, EMA, VZO, всякакви други. Дори CVD-то би го вкарал в този конкретен, нали, в тази конкретна територия, но който каквито индикатори ползва. Примерно, сега случая RSI, MACD, Volume на този темплейт. Идваме тук, Elliott Wave Oscillator и Waves Waves. Идваме тук и имаме VZO, RSI, MACD. Нищо кой знае колко фрапантно, нищо кой знае колко сложно. Имах на едно място Average Directional Index ADX-а. Да, ето тук. ADX-а, that's okay. Ето, примерно, сега ADX-а казва bearish тренда е засилил. No fucking shit на дневният таймфрейм. Това е бавно. На по-нисък таймфрейм трябва да го изгледаме. Така че, един вид контекст, структура, range to range, Elliott Wave, локалните движения ги фащаш на Swing Failure патърни и първичните Fair Value Gap и Naked стойностите, след което идват комплиментиращите, които наблюдаваш за реакция. Отговаря си на въпроса: искам в първото или на ретест. Ако ретестът е слаб и всичките изисквания за слабост сработят, реакцията от него мога да искам да е лонгна. Ако не се получи, няма 100% нещо, което да се получи. Затова бактествай, което се е получавало най-добре. И вече, ако става някакъв един тъп тренд нагоре, който трудно може да се следи, защото няма адекватна корекция, реално погледнато има непрекъснато bullish market структура, може да изхакаш един RSI на ниския таймфрейм и да проследиш цялото. Бил си в групата, знаеш обучителното видео за RSI и знаеш как да го следваш и как да прогресираш през таймфреймовете. Така че можеш да го ползваш него по този начин. So yes. Затова така само пускаме, защото видях там, че се е превал. Затова мисля, че това е по-детайлният отговор на въпроса. Сега, подобно видео със сигурност и в бъдеще ще направя, когато успея да систематизирам малко по-добре всичките тези елементи, за да бъдат по-лесни за проследяване. Сега идеята в случая е пичагата, понеже вчера го зададе въпроса и видях, че мина отделно време преди да забележа, че е задал въпросчето, защото е в безплатната групичка. Така че в този момент това са и нещата, които много често коментираме и комуникираме на вторнишките стримове. Надявам се да е било от полза, надявам се да е било от полза на всички гледащи това видео. Не съм качал, деца вика, записано видео от доста време насам, така че ще се разбере. Кажете в коментарите дали съм голяма маймуна и, нали, както в някакъв случай се случва и така нататък, и дали всичкото това ви е било полезно. Също така, ако имате и допълнителни въпроси за доизпипване на някои от тези концепции, които споменахме днес, деца вика, ще направя фоллоуап. И така, мерси много на всички, които се джойнахте и успешни трейдове!